Интервю? Давай. Интервю, добър ден. Добре. Какво е това в ръцете? Това в ръцете ми е най-доброто мохито на света. В момента се намираме в Барселона и го добиваме от най-доброто мохито на света. И? Пълен бокук. Въпреки всичко много вкусно, защото е направено от Ники пъна. Аплодисменти чуваме ли? Няма от той. Искрено и лично аплодисменти, моля ви. Да, всичко добре, че има... Аген? Има такива, има лища. Парченца. Мен тук трябва Няма да ми предложите стол, нещо? Заповядай. Благодаря ви Не много. само се разтарихте, да. Реклама. Каква е марката? Марката се нарича Еврозия. И знаете ли откъде идва? От очите на жените, когато Ники Пънчев ги ебе. Без цинизми, моля да ви се чудите. По-тихо, по-тихо. Това да го изрежете. Георгиева, да го изрежете. Геба, да. Варбанов, ти си ме родичи батец. Трябва да такова ще, да. Hola! Оле. Take a picture of him. Yeah. Our hostel meister. Yeah. Really? Yeah. Майстер. Meister. Was ist Meister? Was ist das? Was ist Meister? Take a mal so. Ah, nein, vielen Dank, vielen Dank. Sprichst du Deutsch? Ein bisschen. Ah, okay, okay. Poco. Evo по-високо. This is going to YouTube and we're going to make huge advertising about your hostel. Thank you very much. That's good. I like it. How long have you been here? Interview with him. Interview with 5 him. years. 5 years. Yes. And do you like it here? Do you plan of any further developments? Yes, I like it. I like it too much. Too much Barcelona. To leave it all. Oh. And here is our own meister. Look at you. We're making a video for YouTube and we're going to make it really good. Yeah. I have a problem. Oh, okay. No, you don't have any problems. No. Yeah. Така, това е интервюто с нашите двама Селисия, която от къде беше Аржентина. Аргентина. И ако видите оператора как се бърш, то Ниагара копада ще завиди копане. Погърдите особено, се стича да. Women dig this, you know. Yeah, okay. What's happening with this? This is still shit, you know, bro. Yeah, I know. Okay, this is... Okay, let's do it. Всичко това качваме в YouTube, за моите приятели, които ме гледат в момента. Живи и здрави да сте, какво да ви кажа друго? Не се потете толкова и живейте по-активно. Да. Активия бай Дано. Моито бай Ники Пънчев. и тако и лак.